شركة الأمان للاستثمار، إدارة الأصول، خدمات استثمارية إسلامية، تراث عريق برؤية عصرية. الأمان للاستثمار، استثمارك في أمان. Идеята за този пленер се роди в края на 2005 година на една от фотографските сбирки в Велико Търново. И ето той вече е факт. За първи път на това място се провежда пленер за актова фотография. Като име и мисля, че доста успешно избрахме бодиграфия. Не трябва да е много претенциозно, съответно, защото тази фотография, която се опитаме да направим на пленера, тя е по-различна, отколкото, примерно, в списанията. Значи там те се правят, защото мъжете искат да гледат голите жени и покрай това да се продадат и продукти. И при нас е по-различно. Значи, ние се радваме, обичаме да правим фотография, колкото по-различно, толкова по-добре. Пленера по принцип за това се прави да се съберем хора, да се запознаеме. Някой път си помагаме, смисъл технически. Откриваме се нещата, защото няма да учим човек. Човек се учи до края на дните си.